Входящ номер 6347 от 4 септември 1945 година. До господина министър на войната, столицата София. Уважаеми господин министр, съм малък чиновник при Казанлъшкия околийски съд. С съпругата ми имаме, поправено на имахме, едно дете, Тодорчо, роден през 1940 година. На 8 август тази година една руска военна кола, движеща се с около 70 км в час, застига детето, блъска го и то почива. Въпреки виковете на присъстващите, руснака шофьор подкарал по-силно колата и изчезнал.